Две катастрофи станаха тази сутрин на булевард Христо Ботев в Русе. Първо в посока Разград, малко след детелината на булевард България, се блъснали два леки автомобила. Младе се обадил на баща си да му каже, че е претърпял катастрофа. Мъжът веднага отишъл на мястото на инцидента. Решил да види набързо какво е положението, но спрял на аварийни светлини в лявата лента от другата страна на булеварда. Тък му тръгнал да прескача предпазната мантинела и в задницата на автомобила му се забил Volkswagen. Моя син се удари. Обадим се по телефона, аз тръгнах да видя какво става, просто спрях няма и за 5 секунди. Да видя как е, щях да обърна обратно и там аз влизам в колата и с голяма скорост соля навлезе, чакай и свърлил мантинелата. Включих аварийни и всичко и повървам там, прескача мантинелата, да влизам да махна колата от тук и гледам с тая кола, мъши болзак и я фърли чак от път. Момчето не ме е видяло. При катастрофите са нанесени само материални щети. От полицията изясняват причините и обстоятелствата, довели до двата инцидента.